Мариела е майка на петокласник. В игра пред блока заради буйната растителност около детската площадка, сина ти е охапан от кърлеж. Моето дете е имало кърлеж. Наистина беше едно изпитание такова. Не е кой знае какво, но все пак е неудобство. Тя споделя, че ситуацията с избоялата растителност между блоковото пространство е така вече близо от 2 месеца. Никой още не е почистил. Задължително да се окуси тревата. Това е всяка пролет. Почват дъждове. И тя расте задължително, просто и наложително. А от община Русе заявяват, че текат активни действия по почистването. Към този етап вече имаме, повтарям някои райони, а други, както например Централна градина, парковите се косят за трети път. Просто стараем се, когато трябва да избуи, своевременно да бъде косена. Но понякога, знаете, че работа започва, но поради лошо метеорологично започва да вали дъжд, работа прекратява, след това екално не може да влезе техниката. Това също забавя косенето и дойността, примерно и по косенето, и след това по вдигането на тревата. В друг квартал на Русе също са имали подобен проблем до преди 2 дни. Почти всяко едно семейство тук си има, нали, животинка. Повярвайте ми, беше някакъв ад. Някакъв ад. Значи аз съм с древно чихи, моето се губи в тревата. Трябва с повод, за да мога да го видя тревата, стигаш долу-горе до тук. Проблемът е решен, но според Виктория това се дължи на активността на жителите в квартала. След многобройните сигнали тогава дойдоха, окосиха, но никой нищо не изчисти. Нали, хората почнаха да подават сигнали тук и там, нали, да се изчисти. Дойдоха на 2 на 3, по-видното, по-избоялата трева. Действията по почистването са планови, но са възможни и изключения. В зависимост какъв е сигнала. Ако се касае за около детска площадка, между блоково пространство, там се пренасочват екипи, но в принцип се стремим планово да се действа и поетапно да бъде окосено навсякъде. Ние не делим града, за нас тя са 6 района, затова са 6 бригади, където работят, но става поетапно. Според общината не би следвало да има разминаване между действията по косене и вдигането на тревата, и случаят е по-скоро изключение.